Здравейте, YouTube, аз съм Munji Gaming, тук с мен е Не ще снимаме ли? Рейс, да. Мгм. И сега трябва да си търсиме къща. Както знаете, в предишния епизод намерихме кончета. Това не беше, ние тогава не снимахме. Май. Не, снимах аз. Окей. Така, стана къде е къщата, следвам. Чакай. Грешна посока на тук. Сой. Ху, търси, хоп. Гледай! Нали, то литна комбо. Чакаме, че са на малко сърца. Яш. Наял съм царе. Ти не само, че фигата ядеш, ама и наистина ядеш. Тихо е. Гъх. Глук. Той ще се задава. Айде, къде си? Ладно. Тук минахме през PvP арената. Да. Много тъпо място да поставя. Много близко до спавна. Само това. Въебах ти! Не! Аз съм жив и здрав. И ще живея аз. Мамка ти дева, къде ми е кончето? Аре, кюмур. Аре, бе! Ха, мухаха. Къде си, бе? Изгубихте. Ще ви забием Майнкрафт нещо. Къде изчезна, бе? В дезерта, виждаш ли го? При арената ли си? Напред от арената. Мгм. На уест от арената. Има един дезерт. Айде бе, още 200 още Къде 200. дезерт, бе? Не виждам нищо. Там е реката, къде паднах. Сеш? Аз съм пред нея. Аз съм зад планинката точно. Не те виждам. Аз съм зад планината. Ела при реката. Пипи певената съм. Мога ли аз съм тука? Тук видях. Аз също не те виждам. Ето ме, бе. Ето ме, бе. Да, видях те. Окей, ела, тук. Накъде? При тебе ли? Да. Също стой там. Че без това те прекусиме ръката. Натам, копче. Натам, бич. Бати срания кон. Окей. Не. Трябва да си направим въженци. Да те ни слембълс. И в... Ари, бе. Натам ли? Да, абонирайте се за нас, харесайте клипа. Не го хейтите, яко. Марка ти не не мога да се кача. За да виж го изкочи. Така като спамиш нищо не правиш. Окей, на тук ела. Слямта. И си махам. Нищо на коня. Баколно. Вой, много бавен този кон, да не мога да настигна. Не ми заби даже Майнкрафт. Не думай. Вуй! Шо да го убия. Половин сърце му взе. Тук близо ли ни е то баям до къщата? Не знам даже за какво говориш. Близо ли е то? Ще ми умре кона. Брат, къде избига, бе? Не знам, аз си логвам от Майнкрафт. Гей, къде си? Абе, логвам от Майнкрафт, бе, идиот. Пак. Че нещо заби. Нещо заби. Че си сипа кола. Аре, по-бързо, бе. Това е в 4 часа, пиеш кафе направо. Също. Добре, аре. Сипвам си кола, чакам Майнкрафта ми за да вджойна. Бе, бах ти майката, бе. Ще си търся къща. Произволвайте. Само я намери. Значи, я чай малко са. На Хикса колко ти е? В Хикса е на 47. 47, един на Хикс 179. Чакай.
Чакай, F3, Хикс 179. Да. И после... Там, 179. Идвам. Че да се влизам в майка. Ела ти на Хикс 170. Ела ти на Хикс 119, защото... Окей, че има ако се влизам в сервера. Не, Хикс. Кой Хикс? Хикс? Кой Хикс? Хикс? Хикс кой? Чакай малко. Сега ще влизам в сервера. На кой Хикс ми каза да бе? 189. Тук съм, точно съм тук. Окей, чакай малко. Сега влизам. Ариде! Чай да се влизам в майка. Ще съм метна в дупката. Ти намери ли си айтемите или се прости с тях? Не. Отказах се. Няма смисъл. Да препилявам цял нож, си ги тъса айтемите и да не ги намеря. Добре, Ари, влизай идея. Сега бе влизам. Вече тук клипа ще свърши направо. Сега ще влезна бе. Сега ще ви кажа на кой координат да си е до къщата бе. Хикс 179, Y92, Z 275. Y90 и какво? Съкса. Y92. Окей, съгласен. Чакай сега, я ми кажи координатите да добре тебе. Y е 68, Хикс е Y 100, на минус. ZX. YX. Y е 68, Z е минус 526. Y не ме интересува. Хикс и Z. Само. Хикс 169, И Y 160. 69. Ухо! Z и Хикс само ми кажи бе. Z и Хикс, Z е минус 560, минус 531, 531, окей. а Хикс е 169. Че тук съм се работал в някаква... Да пакарай бе, ейди! Че наботал съм. Намерих още последното ново цвете, къде е две високо. Кажи ми координата на къща, само ще си тръгна. И докато Това ти ги казах бе. Че са кажи идва. координата на къща. Идваш ти. Аре, Чай идвам. идваш. Аре, този епизод нищо няма да стане от него. Ти докато с твоят тъп компютър дойш. Защото компютър е виновен. И да, един час ти го включва Майнкрафт. Да знаеш защо? Защото ми е бавен много същност. Ще идваш ли или кажи ми координатите да си прибера само? И да. Идваш, идваш. Но те съм тръгнал бе. Окей. Значи Хикс ти беше 160 нещо, нали? 187. Окей. Този стълва е пати курица. Как се даваше на пауза, бе? О, спирам